Вие знаете, че всяко начало има определена цел. Така и ние, въпреки че имаме вече 6 титли и 2 влизания в група в АФА Шампионска лига, ние с нетърпение очакваме жребия днеска, който ще бъде, за да знаем противника какъв е и да бъдем концентрирани към него. Първият етап така протече добре в Смолен. Футболистите най-важното, което е са здрави. Сега отиваме в Австрия и там трябва да изиграем тези контроли, които да наподготвят и да бъдем готови за 11 или 12 юли. Шаблонно казано, така нещата до тук минават абсолютно нормално. Очакваме ли нови попълнения към Лавия на Австрия да се присъединят? За момента са това футболистите. Колко пълноценни бяха първите контроли, имайки предвид, че бяха срещу отбори доста класи под вашата? Така, наистина, че отборите са с много голяма разлика от нас, но виждате, че и големите европейски отбори правят такива контроли. За нас и лично за тренерския екип е важно това да ги видим момчета до момента така как върват, независимо колко е слаб противника. Как виждате физическото състояние на футболистите след тези първи контроли? Има ли притеснения относно някои от тях? За момента всичко е нормално. Тъй като е ясно какво е постигнало догоре до момента, къде смятате, че може да надгради този отбор още от тук нататък? Ами, едно трето влизане в група в АФА Шампионска лига ще бъде много добре, защото ние в крайна сметка не знаем противниците какви ще бъдат. Аз се преди го казах, че отбора така натрупа определена рутина и вече трябва да има надграждане. Трябва да бъдем до някаква степен конкурентно способни и в груповата фаза. Дано отбора да успее да влезе в групова фаза. Говорихте ли си в съблекаването за това, че ще сте поставен тази година за всички кръгове, нещо от което вие се опасявахте и казахте, че е опасно даже до някакъв степен? Ами, още в началото така разговарахме с футболистите и аз не спирам това нещо да го говоря и да го напомня, защото това може да е много сериозен препъни камък. И всички трябва наистина да го разбират това нещо, за да се вложат максимално. Предстои ли раздява с някои от звездите на Лудогорец преди мачовете за шампионската? Пак казвам, това са за момента футболистите, които ние ще разполагаме. Имате ли поставена конкретна цел за евротурнирите от ръководството? Миналата година в един момент дори те си позволиха да мечтаят, което не е никак лошо, все пак. Разбира се, значи нищо лошо няма да мечтаваме всичко. Естествено, винаги съм го казвал и съм го твърдял и това е много добре, че самото ръководство, собствениците Георги и Кирил, Домовчеви, те поставят винаги високи задачи, високи цели, към които ние се стремиме и искаме да ги изпълним тези цели. И това са целите отново влизане в групова фаза на Шампионска лига и там вече зависи какви са противниците и какво може да се направи. И най-важното е, едно от важните неща е това, че ние искаме Лудогорец да достави радост отново на българските фенове. Господин Дерменджиев, скоро преподписахте за още една година. Не трябваше ли според вас ръководството да ви гласува доверие за по-дългосрочен, както предвид всичките успехи? Това е и мое решение. Надявате ли се някой от друг от българските отбори също да направи проби в Европа с цел да стане по-конкурентно способно българското първенство? Не само българското първенство, а ще бъда много доволен, ако български отбор пробие и в Лига Европа и продължи напред. Аз съм свидетел и помня, когато още в Литекс имаше три отбора, които продължиха доста напред.